Здравейте! Ето и най-важното за времето днес накратко. Започва още един слънчев и топъл септемврийски ден. Максималните температури в страната очакваме да са между 24 и 29 градуса. В столицата около 25, в Пловдив 27, а във Варна 24 градуса. Слънчево е днес над планините и по нашето Черноморие. След обед обаче предстои за облачаване над Западна България. Вятърът е предимно слаб, в планините и Криморето до умерен. Утре след обед очакваме да превали и прегърми над Западна България. А до края на седмицата прогнозата е за предимно слънчево и топло време. Сутрин обаче ще е хладно с температури между 10 и 15 градуса. Към събота и неделя слабото повишение на температурите ще продължи. Тогава очакваме на места до и дори малко над 30 градуса. А тази сутрин продължава. Останете с BTV.